Здравейте, скъпи приятели! Днес ще извършим един ритуал, когато ще извикаме закона и ще работим за правосъдие. Това е когато има различни врагове и ние имаме примерно защита и врага толкова държи да навреди, че вече започва да мами и да прескача закона. Затова сега ще направим така, че ще извикаме и тъмната и светлата страна, за да може да изчистим мен и вас от всякакви подобни такива въздействия. Аз ще обяснявам за какво става въпрос и ще чистим. Така, призовавам всички сили на закона, всички полиции. Полицията е много интересна и много моя любима, особено астралната и магичната полиция, която следи за реда и закона. Виждащите приятели, може да са ги виждали, те са едни другари много симпатични, облякани в бяло, с маски, нямат лица, нямат нищо и те следят да не се извършват неправомерни неща, тъй като закона на равновесието е много строг и гласи, че нищо не може да се случи на никой, което не му е заслужено. И също така и тъмната и светлата страна работят заедно. Тъмната страна е прокуратурата, светлата страна е закона и когато примерно нещо се случи, се издаде примерно присъда на някой от светлата страна за някакви нарушения, тъмната страна отива и ги изпълнява. И как се случва това? Значи тъмните практици не са нещо, кой знае какво, или психопати, или някакви луди. Има сега сред тях по-некадърни, които не знаят закона и оттам се случва така, че могат да пострадат поради незнание. После има към тези като мен съответните благослови на майка ти, баща ти, леля ти и стринка ти, няма да цитирам Яскове, тъй като добрият професионалист, тъмен практик, той е изпълнител на присъда. При него не може да попадне някой, който няма какво да му се случи и тъмният практик прави така, както светлия. От нас нищо не зависи и всеки ритуал, който ние извършим, той е като заявка към съответната сила и примерно отива Драганчо при някой тъмен практик, иска да поръча гадост на Питканчо и тъмният практик, когато е добър професионалист, знае закона, извършва съответния ритуал, като прихвърля цялата отговорност на поръчителя, като за тази цел се извършва ритуал с взимане на пари и пари не се връщат. Тъмният практик, който се разбира от работата, извършва ритуала и повече не пипа, тъй като тази задача, този ритуал отива като заявка при Асмодей, който е там на вратата на Ада. Асмодей приглежда за какво става въпрос и ако има основание на този човек, Питканчо, който е поръчан от Драганчо, ще му се случи каквото е поръчано. А ако няма, Асмодей праща обратка, т.е. това, което е пратено на Питканчо от Драганчо, се връща при Драганчо, защото Питканчо примерно не го е заслужил. Ако го е заслужил, го хваща, известно време си страда, плаща си и после идва време да се откупи и намира някой практик, който да му помогне. Затова всичко си е много справедливо и когато разбираме нещата, не изпадаме в психопатщина и не страдаме излишно. И така започваме. Извиквам силите на закона от светлата страна. Това са всички сили на закона, ангели, архангели, богове на закона, Великия Сатурн и всички производни да дойдат и да извършим този процес.
за да може да се възстанови закона на равновесието и всички нередности да бъдат отстранени. Извиквам прокуратурата в тъмната страна, дяволската администрация, която ще представи също всички досиета на всички практици, тъй като само определени тъмни практици имат право да извършват поръчки. Всичко друго, което се счита за неправомерно, се наказва. Самата тъмна страна също не обича психопатите, които нарушават законите, и всяка сила, която покровителства даден човек при прекалено много големи нарушения, тъй като започват да търсят самата сила като отговорност, принася като жертвен козел съответния вредител да си понася наказанията и не се застъпва за него, тъй като всеки си има покровители, всеки си има защитници, но навсякъде всичко е справедливо. Призоваваме тези сили, които издават присъдите, съдебните пристави, които знаят всичко, бялата администрация, и призоваваме също и полицейските органи и изпълнителите, тези, които веднага тръгват и намират всички нередности и ги отстраняват. И призоваваме самия съд, Сатурн, самия закон, който се нарича Съд Божий. Призоваваме и нека цялата тази сила, целият закон събран едно, влезне в моето пространство, в пространството на моите близки, на майка ми, на сина ми и на любимия ми човек, както и на всички мои близки, на моето семейство и на всички хора, които ме слушат, и на техните семейства и близки. Така да бъде. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Сега ще принесем жертва и молим закона, всички ангели, архангели, хранители, защитници да дойдат в моето пространство и в пространството на всички, които ме слушат, в пространството на моите близки, на техните близки и любими хора, и да ни защитат и съответно да се извърши справедливост. Тук, в тази ароматна пръчица, принасяме жертва и също така пречистваме пространството. Тук. Благодарим, благодарим, благодарим. Така. И сега започваме. Тъй като закона вече е активен, кажете своето име. Това сте вие като жена, това сте вие като мъж. Това е вашата натална карта, вашата съдба. Това сте вие, които си пишете жалбата и се оплаквате, а това са хората, които ви вредят. Тук наоколо около вас съответните сили. Това е вредителя, срещу когото пишем жалба. Това са всички сили на закона, на справедливостта. Тук са всички богове. Това е администрацията, тъмната и светлата, където се предоставя тук. Това са всички записи, всички тъмни дела, които са извършени. Ескалибур, който е меча на справедливостта, и обратния ход на колелото, което прави обратка. Тук е Великия Асмодей, страшния съд. Това е жертвения козел, за който казах. И това са шутовете, които се водят шутове, хора, които не разбират законите, но са психопати и безчинстват и си мислят, че като отидат в тъмната страна, те за това там отиват, могат да си правят каквото искат безнаказано. Това не е така. Тук е Великата Хиката и тук са боговете на съдбата и на кармата, тъй като много наказания ще отидат като карма. Ще се извадят и други неща, които са скрити и не са разследвани, тъй като нарушенията, които са извършени върху мен или върху хората, които ми слушат, моите близки и техните близки, ще са извършвани и друг път. Който един път направи нещо, 100% го е правил и преди,
и е толкова смел, защото му се е разминало. Също така, тук долу са всички тъмни сили, които отговарят справедливо. Те са прокуратурата и те също имат задачата да следят за спазването на законите. И сега започваме. Тук в този лист влагаме всичката своя открадната енергия или тази енергия, която е разпиляна и се намира в предмети, вещи, волтове. Волта е така наречената водокукла, която всички знаете, или вашия двойник, който материално е направен и върху него се въздейства, заравя се по гробища, докато се с игли извършват се обряди. Всички волтове, снимки, унищожават се всички фантоми, всички двойници, мои и на всички приятели, които ме слушат. Прекъсват се всички връзки с подклади. Подкладите са такива неща, които са материали, предмети, води, които са напръскани, заровени някъде, където и да било. Намират се всички подклади, всички, които са направени за мен и за моите близки и за всички приятели, които ме слушат, и за техните близки, където и да са, се намират и се унищожават и се прекъсват връзките и се унищожават всички негативни въздействия, произведени срещу мен, моите близки, приятелите, които ме слушат и техните близки. Унищожават се всички вампирски канали, унищожават се всички подключки към егрегори, тъй като има в момента много такива структури, които ни закачат първомерно с цел да крадат нашата енергия, тъй като в момента най-голямата война се води за енергия и ако някой краде нашата енергия без наше съгласие, това се приключва. Примахват се всички крадници, чрез които се краде наша енергия и всякакви наши блага. Примахват се различни импланти, матрици и всякакви неправомерни според закона въздействия, енергийни, магични, вълшебства или от какъвто и да било род. От мен, моите близки и приятелите, които ме слушат. Така да бъде во веки веков. Амин и във все времена. Силите на закона идват. Белите маски намират всеки един от нас, който си е казал името и започват да сканират всичките тела, пространството, намира се всичко и се унищожава и се освобождава и съответно се намира кой го е направил, тъй като всяко нещо, в което е създадено, то не изчезва. Който си мисли, че нещо може да се скрие, много се лъжи. И всяко нещо си има име, адрес. И физиономия. Унищожихме ги, така да бъде в веки веков. Амин. Благодаря на Сатурн, на закона, на полицията, на изпълнителите, на всички сили, които ни помогнаха, на мен, на моите близки и на всички приятели, които ме слушат, за да ни освободят от всички гореизброени въздействия. Второ, което ще унищожим, това е в този лист влагаме. Унищожаваме всички договори, които с измама или по незнание сме сключили, са вредоносни за нас. Много често хора, които разбират или сили други, присъстват в нашия сън и накарат, имаме сън, примерно, че сключваме някакъв договор чрез измама. Този нов договор може да е различен. Някой може да си прихвърли на вас своя негатив, да поемете чужда отговорност. Всичко може да ви се случи. Каквито и договори са сключени от мен, моите близки и любими хора, и близките и приятелите, които ми слушат, и техните близки и техни любими хора, се унищожават. И всички ние се освобождаваме, а съответно
този, който е извършил подобно нещо, тук имаше такова въздействие, бива наказан. И си понася съответно нещата. Ако е прихвърлено нещо, се възстановява и се възстановява закона на равновесието на справедливостта и всеки си плаща за гяволъка. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодаря на висшите сили, на Твореца, на съда, на силите на закона, на полицията, на изпълнителите, на прокуратурата, на всички, за освобождението на мен, на моите близки и любими хора и на всички приятели, които ми слушат и техните близки и любими хора, за освобождението от всякакви договори, сключени с измама в този ни живот или в миналите животи, а също така и договорите, които се предават по рода. Благодарим за освобождаването, благодарим, благодарим, благодарим. Следващото нещо, което ще чистим и ще освобождаваме, това са крадниците. Това е когато някой се включва към моя поток или към потока на някой друг и се слага нещо като маркуч и започва да краде благата, които се полагат на нас и да ги ползва за себе си. Тези блага може да са любов, да се открадне любовта, да се открадне енергия, може да се откраднат финансови потоци, може да се открадне здраве, абсолютно всичко. И така, призовавам силите на закона да освободят мен, моите близки и любими хора, майка ми, сина ми и роднините ми, целият ми род, както и моите приятели, които ми слушат и техните близки, любими и род, от всякакви крадници, да се възстановят всички наши блага, да се издадат присъди за компенсации, всичко, което ни е откраднато, да ни се върне. Всичко чрез измама, неправомерно или по незнание също. Така да бъде во веки веков. Амин. И нека се възстанови отново справедливостта. Така. Всички крадници бяха освободени. Благодаря на всички сили, на закона, на прокуратурата, на полицията, на всички, които присъстват тук и помогнаха и освободиха мен, моите близки и любими хора, мой род, както и всички приятели, които ме слушат, техните близки и любими хора и техния род от всякакви крадници. Всички, чрез които аз и моите приятели, които ме слушат, сме свързани по някакъв начин, ние получаваме вреда или биваме ощетявани. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Всичко беше възстановено. Следващото нещо, което ще чистим, това са перикладите. Периклад е когато някой си прехвърля мизерията върху друг човек. Това може да бъде болест, това може да бъде магия, може да бъде проклятие, може да бъде карма. Всичко, което не е мое, на моят род, на моите близки и любими хора и на приятелите, които ме слушат, на техните близки и любими хора и на техните родове, се връща там, откъдето е дошло. И нека закона на равновесието се възстанови и всеки му своето да си прибере. Така да бъде в веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Благодарим на закона, на висшите сили, на всички ангели и архангели, на Твореца, на съда, на прокуратурата, на свидетелите, на закона, на полицията, на всички изпълнители, които възстановиха законът на равновесието на мен, на моите близки, на моя род,
на близките, на моите приятели, които ме слушат и на техните родове. Благодарим, благодарим, благодарим. Другото нещо, което ще чистим, това са всички незаконни гадости, тъй като ние си слагаме защити срещу магични въздействия, срещу различни енергийни действия, но когато врага не може легално, тъй като си има правила, да вреди и решил, че на всяка цена трябва да навреди, започва да прави разни гадости и това са непозволени. От тях не можеш да умреш, но ще ти създават доста дискомфорт, както и има и варианти, с които се извършват убийства и се поврежда здраве, любов, здраве и живот фатално, но и любов също, то не случайно ми излезе, с неправомерни действия. Това са куки, тел, стрели, игли, бодлива тел, капани, цири, стъкла, пирони, куполи, вириги, възели, тел, кукли, смяна на самоличност. Някой път се извършва такова нещо, като се прави ваш двойник, който се кръщава и се свързва към висшите сили и там всичко пише, че изглежда, че е супер и се заблуждават така хранителите и пазителите. Срещу вас се извършват негативни въздействия и вие да викате за помощ, никой не ви чува. И даже такъв като мен, ако реши да ви чисти, може да не може да ви изчисти, защото вие сте с сменена самоличност, например. Има различни други гадости, които се правят. Няма да ги обяснявам подробно, тъй като някои хора могат да слушат и да им дойдат идеи да безчинстват, макар че не ги съветвам, тъй като това всичкото се връща и се наказва. И това сега е за белите маски, полицията, астралната, които идват при мен, при моите близки и в моя род и отиват при всички хора, които ме слушат, при техните близки и техния род и се започва пълно разследване и сканиране на цялото пространство, вътрешно-външно, на всички нива, на всички тела и чакри и се намират всички неправомерни действия. Всичко незаконно се унищожава и ние се освобождаваме. Благодарим на закона, на белите маски, на всички сили, изпълнители, лечители, които извършват наказание. Намира се кой го е направил и си понася заслуженото. Благодарим, благодарим, благодарим за защитата, за изчистването, за освобождаването. Благодарим на мен и на моите близки, на моя род и на всички приятели, които ме слушат, на техните близки, на техните родове. Благодарим, благодарим, благодарим. Което ще изчистим е когато е посегната на нашата свобода. Тоест, може да се случи така, че някой може да ни вземе в плен и когато ние легнем да спим, да ни изпраща да му вършим черната работа. И това може да бъде човек, който се занимава професионално с магия, астрално си излиза и си пътешества, прави си каквото иска. Може и някой демон да ви хване и всичко може да е. И ви кара да вършите вместо него мръсните му дела и всичко ви се пише на вашето дупи в такъв случай. Ние развалихме договорите, но също така може и неправомерно да сте взети в плен, да е извършено срещу вас венчание, може да са ви взели неправомерно за мутация и всички посегателства върху вашата свобода се наказват и на всички тела, на всички нива. Аз, моите близки и всички приятели, които ме слушат и техните близки, получаваме свобода. Тук имаше такива неща и много бързо се възстановява равновесието и никой няма право да посегателства върху свободата на друг човек. С този лист изчистваме мен,
моите близки и всички приятели, които ме слушат, от всякакви същества, всякакви структури в моята енергийна система на всички нива, на всички тела и на всички чакри, измерения и нива, на моите близки, на приятелите, които ме слушат, от всякакви същества, всякаква разновидност. И паразити, импланти, структури, всичко, което краде нашата енергия, внушава ни идеи или ни кара да извършваме неправомерни неща или присъства в нашето тяло с опити за обсебване. Така да бъде во веки веков. Амин. Пълно освобождаване на мен, на моите близки и на всички приятели, които ми слушат, от всякакви същества, същности в нашите пространства. Така да бъде во веки веков. Амин. И във все времена поставя се и защита против подобни повторни посегателства. И благодарим на всички сили. Тук в този лист унищожаваме всички негативни въздействия, извършени срещу мен, срещу моите близки и любими хора, моя род, както и срещу всички, които ме слушат, техните близки, техните любими хора и техните родове. И това са колдовство, видовство, вълшебство, магически, енергетически, негатив, всякаква разновидност и от всички възможни източници. Освобождаваме и пречистваме. И се извършва обратка, всеки си прибира своето, на никой нищо не му трябва. Тук фръкна за специална обратка върху колелото на обратката. Връщаме. Аз и всички сме свободни. Благодарим. Благодарим на висшите сили, на закона, на Сатурн, на Твореца, на тъмната и светлата администрация, за извършената справедливост, за възстановения закон на равновесието и на справедливостта и за освобождението на мен, на моите любими и близки хора и на моя род, както и на приятелите, които ме слушат, на техните любими, техните близки и техния род от всякакъв негатив. Благодарим. Следващото нещо, което ще извършим, това са всичките хора, които са ни вредили. Ето ги шутовете. Подобен човек, който е вредил, му се изкарват всички негови деяния от горната администрация, призовава долната администрация да си представи досието и се намират всички хора, на които е този, който е вредил на мен и на всички, които ме слушат, и на нашите близки и родове, е вредил 100% и на други хора, намират се всички потърпевши, съответния вредител, съответния враг попада под удара на закона и му се разследва абсолютно всичко от А до Я. Всичко, което е избегнал, всичко, което е мамил, всичко се намира. Всичките му фалшиви самоличности, всичките переклади, всичките измами, всичко, чрез което се е опитал да избегне съд и справедливо възмездие, се намира, разследва се от А до Я и понася наказания. За да се научи повече така да не прави. Благодарим. Благодарим на силите на закона, благодарим на тъмната и на светлата администрация, благодарим на полицията, благодарим на всички сили на справедливостта, на всички ангели, архангели, учители, наставници и пазители. Благодарим за извършената справедливост и сега ние слагаме защита на мен, на всички приятели, които ме слушат, на моите близки и любими хора, на моя род и
на всички приятели, които ме слушат, на техните близки и любими и на техния род, специална защита от закона срещу подобни посегателства. И веднага, щом се извърши срещу мен и моите близки и моите роднини и род някакво посегателство и неправда, както и срещу всички приятели, които ме слушат, техните любими, близки и техния род, веднага се задействат силите на закона и извършват арести, наказания, освобождават ни, охраняват ни. Така да бъде във веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Благодарим за възстановената справедливост, благодарим за защитата. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин, амин, амин. Това беше от мен, приятели. Този клип е хубаво да го гледате поне един път в седмицата или на 10 дни, защото все пак имаме комуникация с други хора и има хора всякакви, които се безчинстват и е хубаво всеки да си получава чрез нас заслуженото, тъй като злото трябва да се наказва, за да не бъде поощрявано. И така даваме шанс, когато връщаме на човека, който вредителства, неговото си безчинство, неговия негатив, издават му се присъди, вземат се с него съответните инстанции, на този човек ние даваме шанс да се поправи, защото сега няма време и няма смисъл да си прихвърля всичко за следващия живот, когато този човек ще дойде тук отново и ще бъде като мизерник, просяк, ще има тежък живот, може да е инвалид, може да е болен. Защо? Като сега може да си плати и съответно и да се поправи. Това беше от мен, приятели. Благодаря ви. До нови срещи. Чао, чао!